Jungle Sun. Издирвам моят приятел Калеле Хатиджа, която се укрила някъде измежду детските играчки. Крия се с цялата публичност, на мен се ще излубя. Не, че искам нещо да кажеш. Намирам се в раздела топки. Уважаеми зрители, показвам ви джумбо и какви са цените. Вижте, има намалени детски сервизчета на 2,50. Мисля, че трябва да дойдете си вземе. Сервизи за романтици. Има такива за такива деца кафенета, книжарници. Обзор на чашите за пиене. Е, такива същите има бамбукови в Кауфлан. От това колко тежи можеш да убиеш човек с него, бе. Такова имаш мини... А, имаш такова малко чайниче? И такова имам. Е, такова, да, май това е много сладко. И това имам. Колко струва? 6 лева. Не знам. И пише мостра 5 лева, 6. А колко струва чайника? Не струва, не пише, майка. Моето. Виж го. Те па го върза. То бива недоверие към клиента, ма до там пък. Върза ли го човек? Мостра 10 лева струва това чайниче. Моля ви се да ми го подарите за деня на детето, който макар и да е минал. О, това е да си го потопиш чашата чая. Чая, да. Е, тук си ръгаш чая. Аз имам такива и такива. Аз такива също май имам. Ма те не са толкова интересни. Значително кой... 5 лева. Ми то... Ето колко струва това, което питах. 5 лева струва. Средното. Откъде разбра, че това е средното? 1 литър 25. Голямото е. Ето го малкото и то е 5 лева обаче. А прозрачното, мострата е 10. А, той не е мостра, е 10. Ей го е долу. А това струва 6. Кое? Е за турско кафе това. Знам, обаче аз го ползвам за чай. Е, обаче от тук една чаша чай ще направиш. Влажни кърпички за очи и уши. Ми това не е лошо, ми се десинки. А 3 лева е за краченца. Защото не можеш да ги почистиш с обикновени кърпички от лев и 30. Трябва от 2,99. Така ли? Според мен са тонове. 70. За 2,99. А за очи и уши... Ми това е яко, какво? Стая се виждаме. Не, стая не се виждаме. А у нас, уная ли се виждаме? Уная се виждаме, а тая... А тая се, тая закритата. О, има ли ефтиника? Какво е това? Това е да не си, знаеш какво е това да не ти мърсят около къде ти ядат? Еми, моите си мърсят, да знае ли си? Не си мим. Според мен това е... Си взема обикновена подушка за грана и... Това е два ли е тоя размер? Ще си купиш, ще си намерим. Ще си залепиш две. Искам да видя има ли... Моля ти си. А кошница си купи за кучетата, а за кучета. За котките да не ти излизат, като те няма да седат заточени. Да. Да не правят порази. Интересно. Това за водата е хубаво, между другото и мен ме привлича. Моите... А добре, аз само не мога да разбера какъв му е случай на това. Като намалее водата, от тъй тук изтича. А, то се пуска нова вода. Сама се излиза, излиза. А, той я запира и като се намалее... Да, и нали, това го затваря. Да. И тя като намалее... То само тръгва следващото. Да, една седмица могат да ти изкарат. А това да ти кажа... Тоест, твоите не, моите не, но твоите могат. Ако не бутаха шишето. Да, това е, може би, проблем, че... По принцип, идеята не е лоша. Това за походка, а подложка... Да яде там. Това да яде ли е? А, да не си размазвам. Това на Исай трябва да му взема, не ми се дава 4 лева. Той бетер твоите котки е. Значи, у нас а е то, като тръгне с муцуната да бута чинията Исай, бута е по цялото кухненско пространство и маже. Запре. Точно това е, че тук ще се запре и ще най-много да изцапа и това само. Ма, да омаже. Ма, 4 лева не са нищо. За циганията, която да. Трябва да мия след това. Това ще му взема, а не сега в момента, обаче ще го имам предвид и ще му взема. Поне да се мутае в това пространство да мърси.
Защото това го измиваш на душа. И то няма къде да излезе извън границите на това. Моя ще събере тук идеално и най-много ще обикаля по пределите на и това. И да не ми цапа цялото кухненско пространство. И много, много, защото цялата кухня става на цигания. После трябва да миеш като отлеква яка джапанка. Хем е такава, хем е плюшена. Боже, моята приятелка къде е? Има я и под вид на кучешка играчка. И звука като нейния. Виж, издали са и под формата на... Тя цяла продукция има със себе си. Ох, а ние аз бях взел от кона шпионка подарък за нова година. Точно 20 секунди съществуваш. Живота му беше... Оле! И това е другата и колеж, другата и сподвижничка. Виж. Това е голямата, на това... Да, това е голямата, това е зад кулисната, това е тая, дето се виждаме с нея. Майко, задържа за малко телефона. Да съм в кадър, това да може. Има ли ме в кадър? Якалът на сиц. Да. Петрашка Родила казала, че е много хубаво да ходиш с якалът на сиц. Всеки да ви покажа, откъде може да се ходите. Кое има хубавото на хоренето се кал кисица? Не знам, че един колко струва. 7,90 без пари. 8 лева. Сега за 8 лева къде не ги е дала. О, за кучета гейове са пуснали специални наградници. Исайо. Еми, това е като за Исайо, той обаче това ще му е голям, а топа може да се стеснява. 5 лева. А, то е съвсем повода, това много топло ще му е. Плюшеното. Това е за зимата на гръднич. Иначе е сладко. Мен гейското много ми харесва за Исай. Хем на всички ще е ясно за какво говорим. Няма да има някакви излишни въпроси от типа на той момченце ли е, той момиченце. 5 лева, а то си и с повода. Табуретка 15 лева сгъваема. Ти болни ли легнаха? И само искам да попитам. Че няма обикновена табуретка от левчето за... 2 лева. Я гледай какви яки то. Е, тук има по-хуи топчета за твоите. Ароматизатори за гардероб. Е, това много хумериш на сладоледа. Ааа, знаеш колко хумериш това бе? 79 стотинки. Има и череша. Ароматизатор. Ароматизираща кутия за чекмедже. 3 лева. Предпочитам да не имаш чекмеджето на това. Е, тия са по-хубави. Вижте какви са 79 стотинки. Е, това е ягодата на хумриш. Има памук. А, памука много яко мирише. Какво друго има? Планина. Има лавандула. Нали обичаш лавандула? Да. О, планина. Това не знам какво е. Много хумриши. Фрезия. Сега ще дойда го видя. Чакайте да ви кажа лавандулата дали мириш хубаво. Ето. Не. Най-хумриш е сладолет. Много хумериш сладолет. Череши. Черешите ми ще хубаво. Това ли? Да, виж какво. Я да го отворим. Ето ти. Виж. Това ми ще много хубаво. Оп. А я да вътре. Ето това. А то какво е? То съм отпечатък. Картон на един такъв. Я съм как мериш. И като се измериш, капва се каквото искаш на него. Пак се го закачаш в гардероба, пак ти мириш на портокал. Осложняващо е, това ми харесва повече, не че знам вътре. Това ще мириш стригно. То е същото, само че хартията е по-голяма вътре. Не, къде е онова? Кобра Фреш. Кобра Фреш, пред мен е най-яки ароматизатор за смърдливи гардероби. Мали мириш на кобра. Къде е това, дед мириш на пачули за 3 лева? Вижте, гръцко. А, това е много на ванилия. И къде да го сложим това? Най-хубав е май сладоледа. Него ще ти взема.